Nossa, però che ne sto subito qua fanno? E tu come vai? Ah, tu che unia... Мале! А то ще си мотори удва. Това ти печене. Не бати! Не бати якото. Чай се лечим миркостта на тел. Бат, и да хора, това е Ванчо. Вижте го кафе готин. И сега ще направим ревю на АТВ-та тук. Това е Ико. Това е Ико, това е на Ванчо АТВ-то. Това е Дани. Пет хора, това е Дани. Да ми го пратиш на АТВ-мене. Ще го пратим. И това АТВ ме най-кеф е тук, хора. Бати, това е много яко. А това колко кубика? Твоето? Бати, якото е. Кажи. Кой? Уния, е, уния, къде са? Е, бе, там. Не, уния. Мати, уидите. Сашка, какво правиш, ма? Е, бачи. Се важи ме на това? Ей, глед! А какво ще ти на точка? Где по напрятый на? Бахте не кишал ти. Но това не сте човек, по-сам го раздаваш от това. Да. Аз като си купим, че го юрим те така. Ако има толкова сил. Бати дверуват. Много искам да така. Да ме караш. Да те возим. И аз искам. Деде, човек! Звер, от всекъде, аз ние припа фито пас, по-що го гача. Да, аз тобира клипа, вода не викам. И не снимам. Добре, бати, якото човек. Аз... Чак летото, че имам. Това е много красиво. Сега каза пера. Сашке? Сашке? Аре утре пак.
Дойдеме тук. Ако има хора. Ще питаме човек. Чакай, отида да питам Дани. Абе, Дани, ще идете ли утре пак? Да, май, да. Добре, към колко да знам? Да дойдем. Добре. Ей, пак по това време. Да знаеш пак по това време. Ако ти не искаш, ходиме сами. Диди е бати, ако чу. Нали така? Дойде летото. Какво ще ме вози? Колко искаш? Трябва всеки ден. Няма ли фуляга, какво направих тук? За Войта, какво правих? Е, Ардо, ти има на уния върти, от там да снимам. Там ще е по-хубаво. Върти, там ще е по-хубаво. Ела при тех тогава, елата при тех. Оттам е по-хубаво, елата по-малко, по-насамо е. Елата по-насамо малко, елата. Абе, стой тук, че стой тук. И какво като? Абе, стой тук. Не бе, там по-не е опасен, тук е по-опасен. Да, защото те такова насама и са от носата и чуван. Абе, там ще ме взете сега ТВ-те и ще седете на ТВ-те и гледате. Ще бегат и какво ще правят? Кръш мотора по-бързо. А, мотуно, мате, бе. Yeah.